Шанска смятате, Левски игра добре. Смятате ли, че Левски може да се пребори за трето място и да играе в Европа? Да се пребори, аз мисля, че е сигурно. Третото място не е ли? Вие кажете. Левски е на трето място. Господин Бакаров, липса на класа ли е това, че Левски не може да си вкара положението? Ма не, защо трябва да ги критикуваме сега? Левски играха добре с млади момчета, с хора, които не са играли и не са влизали в групата през